коя от вас иска много да остане? Илона, нещо и ти си потънала. Какво става? И ти си нещо не чак толкова комуникативна, колкото обикновено. Не. Уморена си от нещо или какво? Просто от снощния купон? То винаги при мен е купон, не само с нощи, но не е това, просто съм притеснена. Искам да разбера по-бързо коя ще остане и коя ще си замине. Имаш ли предположения? Ами... Не, нямам никакви предположения, поне този път съм пас, не мога да кажа нищо. Аз също нямам предположения. Малко съм притеснена в интерес на истината, не знам защо. Като че ли... Ти изглеждаш доста спокойна, това е доста странно, да. Изглеждаш доста спокойна, доста си премерена в реакциите си. Няма съм да го усъвършенствам. Искам да съм сигурна, че никой от вас няма да си пререже вените или дай се Боже да се хвърли под кола. Няма. От това, което ще съобщя след малко. Все пак живота продължава. Вие сте в разцвета на силите си. Всяка една от вас. Така че каквото и да се случва от тук нататък, съм сигурна, че ще намерите любовта и живота продължава. Не нося плик, така че аз много добре знам всъщност коя остава от вас и коя си тръгва. Първата, която ще замине на романтично пътешествие с Христо до Италия. Тъдъм. Сърцето ми. Тъдъм. Дарина, това си ти. Браво! Очакваше ли го? Не бях сигурна, все пак останахме вече много малко, все хубави момичета и не бях сигурна. Мислих, че ще продължа напред, защото съм видяла, че Христо има отношение към мен. Втората, която заминава заедно с Дарина и Христо на романтично пътешествие до Италия. И ти няма ли да дойдеш? Елена, това си ти. Браво, Ели! Каза Елена. Олекна ли ти? Да, малко трепери. В интерес на истината доста се изненадах. Мислех, че ще бъда от хората, които ще си тръгнат. Доста положително ме зарадва Диана и се радвам, че ще хода на хубавото пътешествие, което ни предстои от утре. Много си тъжна, Елисавета, много не съм те виждала такава. Така усмихни се. Живота не свърша. Ти много си се притеснила. Аз те виждам. Не съм толкова притеснена. Очите ти са пълни със сълзи. Такова усещане имаме ли това от осветлението? От осветлението в очакване съм. Добре, няма да ви мъча повече. Третата, която заминава на романтично пътешествие с Дарина, Елена и Христо в Италия. Виктория, това си. Браво! Ти го очакваше. Така ли изглеждаше? Така изглежда, да. Така изглеждаш. Сякаш го очакваш. Бях убедена, че ще продължа, защото Христо показва как се държи с мене. Показва, че има интерес спрямо мене. И просто вътрешно имах такова чувство, че ще продължа. Истината е, че ти имаш самочувствието и го показваш през цялото време, че ти си фаворитка и вероятно това повлиява по някакъв начин на Христо. Желая ви успех на вас трите. Познавайки Христо и познавайки живота му в Италия, до който ще се докоснете, ще ви бъде доста приятно. Съм сигурна, че той се е подготвил и така ще ви забавлява достойно. Ще имате възможност още повече да се опознаете, пък ще му дадете на него възможност да реши коя ще е избраницата му. Тези, които не продължавате обаче, сигурна съм, че бъдещето е пред вас, нещо много хубаво ви чака там някъде. Съжалявам, че с теб не се видяхме за по-дълго и че не можахме да си общуваме, но пък аз гледах с интерес твоето представяне и те поздравявам за което. Как се чувстваш? Разочарована ли си? Разочарована не, дори изненадана не. Защо не? Затова, защото наистина малкото срещи с Христо ми дадоха усещането, че не бива да бъда на това пътешествие. В смисъл такъв, той е страхотен човек и аз много се радвам, че участвах в предаването. Беше наистина приятно изживяване.
оправда очакванията ми. Той като човек, като отношение, като... Успя ли да го опознаеш за толкова кратко време? Нямам такава претенция в никакъв случай. Може би в този аспект съм малко разочарована, че просто ще спра да виждам този човек. Той наистина е интересен и е пълен с изненади. И радвам се, че се запознах с него. Много приятен. Това е романтично реалити и човек трябва да усети химията. Аз мисля, че ние с него се разбирахме много добре. Имаме някакъв общ майтап. Разговорът върви добре, но за да се получи една връзка трябва нещо много повече. Така че не съм изненадана, разочарована, може би, вече казах защо. Нещата продължават така или иначе, живота продължава. Илона, ти разочарована ли си? Не съм разочарована ни най-малко, понеже тук няма място... Имам усещането, че ти е все едно. Няма място за разочарование и за такива някакви сърдити муцунки. За мен е важно, че аз го познавах като човек, като личност. Прекарали сме си много приятни моменти. Даже съм се извляквала от цялото това шоу пулка, което не е никак малко и в смисъл го оценявам това. Пък за другото въобще няма значение за мен. Елисавета, защо мислиш, че не си от избраните да продължат? Освен чистенето и готвенето, което го забравяме на момента. Явно не съм жената за него. Явно не си пасваме като характер и радвам се, че успях да го позная. Радвам се за времето прекарано с него и с момичетата. Опознах доста голяма част от момичетата. За мен това беше предизвикателство. Много се радвам, че участвам, че познавам теб и всички останали. Живота продължава напред. Продължавам да се занимавам със своите си ангажименти. За теб как продължава лично? От тук нататък какво ще правиш? Ще се отдам на училището, в университета и понеже го бях много позабравила. Как реагират твоите близки, приятели на твоето участие тук? Отначало бяха малко притеснени, но в крайна сметка... Сега ще са по-спокойни? Не знам. Вече ще си при тях. Не знам. Добре? Може би да. Аз много ви благодаря, че дойдохте днес, за да се видим, да проведем тази среща. На заминаващите за Италия успех и приятно изкарване. На всички останали успех от тук насетне. Сигурна съм, че ще бъдете щастливи, когато и както се случи. Да, и съм сигурна, че ще намерите подходящия човек за себе си. Благодаря си. Благодаря ви много. Радвам се, че продължавам напред и че съм една от финалистките. Щастлива съм, че продължавам. Щастлива съм, че заминавам. Не съм ходила в Италия, за първи път ще ходя. Доста се вълнувам вече. От доста дълго време чакам да видя Италия. Не само заради модната индустрия, но заради самата държава и наистина се надявам да оправда очакванията ми. В Италия съм ходила и преди. Това няма да ми е за първи път в Флоренция. Може би 7-8 път, който ще отида там. Въпреки, че съм ходила толкова пъти в Италия, този път ще бъде по-различно, защото Христо ще бъде до мен. За първи път ще ходя в Италия и ми е много интересно. Най-вече и с кой зависи от човека, с който се заминава. Като разбрах за поканата на Диана в студиото, веднага се досетих, че тъй като тя самата често казва, че е добрия, лошия вестоносец, че става въпрос за поредната информация за това, кои момичета отпадат и кои продължават. С нетърпение очаквах да видя дали моите прогнози, защото аз съм сигурна, че всяка една от нас има вътре в себе си прогнози и очаквания за това какво ще се случи. Просто бях любопитна да видя дали нещата се развиват по начина, по който аз ги виждам. А не мисля, че сме имали разминаване. Имахме много добър разговор с него, наистина много общи теми на разговор, наистина много общо в начина, по който се шегуваме дори. Времето прекарано с него беше много приятно, но просто нямаше химията.
Не мога да кажа дали между Христо и момичетата, с които продължава, има химия, защото не съм била толкова дълго време с тях, не съм присъствала на техните индивидуални срещи и нямам никаква представа как са протекли те, но съм убедена, че той има своите аргументи за това да предпочете да продължат 3 от нас и 3 да отпаднат, а пък в крайна сметка предаването е Милионер търси съпруга и тъй като Христо е в главната роля, ние сме длъжни да уважим неговото желание и предпочитание. Сигурна съм, че има аргументи за това. Милионер търси съпруга за мен беше едно много обогатяващо изживяване най-вече. Беше авантюра. Аз във визитката си казах, че съм авантюрист по душа. Обичам да познавам интересни хора и пак казвам, радвам се, че се запознах с Христо, защото той наистина е много интересен човек. Радвам се, че предположенията ми, които ме накараха да дойда тук, се оправдаха. Беше много приятно. Радвам се, че бях тук. Може би така вечерята у дома с Христо беше най-специалният момент, защото на практика беше единствения момент, в който можехме да поговорим насаме. Изключвам първата ни среща и запознанството, защото като при всяка първа среща тогава бариерите са много. Докато вечерята у дома според мен мина много непринудено, много непосредствено. През цялата вечер имаше много смях и много добро настроение и от двамата се усещаше, че бариерите са паднали, че определено се чувстваме добре в компанията един на друг, но пак казвам, няма я прословутата химия. В личен и в интимен план не мога да кажа какво ме чака, защото Бога ми нямам чак такива дарби да гледам в бъдещето, но със сигурност ще се върна към рутинните си задължения. Аз имам професия, имам ангажименти, имам детенце, с което се опитвам да прекарвам максимум от свободното си време. Предстоят ми очни занятия, веднага почти след това имам изпити, така че просто се връщам в нормалния си ритъм. Наистина е много трудно да дам прогноза за това, коя ще избере. Аз по-скоро съм склонна да смятам, че той е такъв тип човек, който не би могъл да си намери половинката в подобен формат. Със сигурност той припознава част от нещата, които харесва у една жена, във всяка една от нас, дори тези, които стигнахме до полуфинал и тези, които ще стигнат до финал, но дали със сигурност ще намери своята половинка, не смея да съм чак толкова смела в прогнозите, защото знам, че не така се среща половинката в живота. След рекламите в Милионер търси съпруга, с какви настроения напускат шоуто Илона и Елисавета? И кои бяха най-хубавите им моменти?